Ти си любовта и песента ми, и тревогата и радостта ми. Ти си ми зеницата в очите, топлина в нощите и дните. Някой ден ще отлетиш от мене, как сърцето ми да го приеме, мило мое, цвете мое. Аз не зная накъде живота ще те отведе, но до края, ако имаш нужда, аз ще съм до теб. Но сега ми трябваш ти на мене, подари ми още малко време, преди някой да те вземе. Твоето пораснало момиче, знай колко много го обичаш. Ти плати с безсъния безбройни, всички мои дни да са спокойни. Само тази обича е такава, тя не иска нищо, само дава, до последно се раздава. Аз не зная накъде живота ще ме отведе, но до края, като имаш нужда, аз ще съм до теб. Но сега ми трябваш ти на мене, но сега се уча на летене. Имам нужда да съм с тебе. Обича такава, тя не иска нищо, само дава, до последно се раздава. Аз не зная накъде живота ще ни отведе, но до края, като имаш нужда, аз ще съм до теб. Но сега ми трябваш ти на мене, да си взема топлина от тебе, да ме топли. Но сега ми трябваш ти на мене, да си взема топлина от тебе, да ме топли. Много време.
Offset sağ стоять ей. Я повинен стоять, повинен стоять. Повинен стоять. Окей, сава. Odine जाओ जुमानी odine जाओ अरे हॉस्टल सर
Приятели, брати и сестри, повод да бъдем тази вечер на това място е рождения ден, първия рожден ден на Даная. И ние благодариме на Бога за това, че имаме възможност заедно още първата годинка да отпразнуваме рождения ден. И вярвам, че много години занапред Бог ще даде възможност да се радваме за това, което Бог има за нея. Така че ние ще благодарим на Бога, ще се помолим, ще издигнем пред Господа, за да може Божията ръка да бъде винаги върху нея. Важно е нашите деца да ги предаваме в ръката на Господа. Библията казва, че колкото и ние като родители да бдим над нашите деца, да ги пазиме, да ги закриляме, не можем толкова, колкото Господ може да го направи. Защото има моменти, когато ние не сме там, оставяме ги за малко време и тогава Господ ги пази от лукавия, пази ги от лоши неща. Така че важно е всички ние да се научиме да предадем децата си в ръката на Бога. И тогава ще имаме убеждение, ще имаме доверие, че Господ ги пази и Господ ги закриля. Така че ние благодариме на Бога за Евлоги и Мария, за техните деца, за двете момиченца, които имат. Но ние сега благодариме на Бога, ще издигнем малката Даная. Така че, слава на Бога. Ние сме щастливи и радостни, че Бог подари този скъпоценен подарък в семейството на моята дъщеря и на моят зет. Затова ще я благославяме, затова ще благодариме на Бога и ще искаме Божията протекция, Божията сила през всичките дни на живота да бъде върху нея. Така че ще се молим. Небесни Татко, ние Ти благодариме, Боже, благодариме Ти за този ден, благодариме Ти за това, че имаме възможност, Господи, ние да издигаме малката Даная пред Тебе, Боже, и вярваме, че онова, което ние правим сега този ден, то е пред Тебе, Господи, Ти виждаш този ден, виждаш всички нас, които сме на това място, Боже. И ние сме Ти благодарни, Боже, че Ти си отворил, Господи, сърца този ден, да дойдат и да видят това, което е същността, това, което трябва да направим всички за нашите деца. Затова ние издигаме в името на Исус Христос. Ние, Господи, вярваме, че онова, което Ти имаш за нея, то е най-доброто, Господи. То е най-доброто, най-благословеното, Боже. Затова ние сме Ти благодарни и Ти отдаваме цялата слава в името на Исус Христос. Амин. Татко, благодариме Ти за Даная. Благодариме Ти за това прекрасно дете. Ето днес издигаме пред Тебе с благодарност. Днес тя прави една годинка. И аз вярвам, Господи, че годините и живота й, те са благословени от Тебе. Те са в ръката Ти. Защото Ти си този, който изпрати това скъпоценен подарък, тази скъпоценна внучка в нашия живот. Благослови я, Господи! Благословението, мирът Ти и радостта Ти да бъде върху живота й. Нека тя да носи радост и щастие в семейството ни. В името на Христос Ти благодариме за всичко. Амин. Амин. Алелуя. Айде, готово.
Zelený. Da koj vodit? Ano, procent. Tamo to má skoro. Hajde čapu kana čo čím pojem kerevo čo mi kevu. Poti šukar, bravo. Karam ti čovo. Ojao. Da se si tu če. Da, ja tu dade. Ali valio só quer já. Já lhe tô falando. Quero aí de cair caralho. Haydi. Katar vai, Katar. Akami. Tuli mai que ali onde foi. Ali tá. Vai com que tá. Moro. Aventure. Karavanče dijalniš? Až dik se da se da ne, ja kada dik se da se da ne. Až polet. Aqui me çekir bu Ona nema da go tarpitao se. Maše go farbe. Odur. Hajde. Znači u ljudi to želo malo. Čaj li Na, aki mene pipinap, to ne pipinap. Ajde, gotovo. Hajde, gotovo. Ajde, gotovo. Vai na tio, vai, né, Ale. A Danaya. Se vam ne manja nikom zritelno kontakt malce ne imel. Ale to telefon, ale. A čalela reći क्या torta ne chingata. Dacă avem haslo posle vlogi. E vlogi avem haslo posle, ne problem. Hajde da ovo. Dik hasi količka da naći, dikam. Ama mene snimi samo nek snimite torta. Snimi mene? Ovo je. Ajde.
Maria. Matu mo siya, matu. Haydi Danaya, haydi. Haydi kari ko. Ciao Simo, Simo. Ali putin prvi umađe, Karol krasno. Dalaja. Dalaja. To na čiji Karol? Dobre. Ne zakači. Ajde, da je živo i zdravo, Bog da blagoslovi momka kod doma. Ajde mi djegi. Ne znam kak će stati. Ajde, slobodno je Raja. Kaj je to fotografija? Tihenki kamera, vojmo i. Danaja. Kaj Danajka, kaj ti? Danaja. O, Minčo. Kaj Danajka, kaj ti? Danajka. Ajde, no pare, no pare. Ajde, li mi čaj para, ajde mi čaj para. Ajde, to odličnika, čajte pjelovčićku sa zdrave. Ajde, gotovo. Dođi pisaski. Evo ti li mamu porotati, evo ti li njenu. Dovolte budu slovinu. Ovo je znaj. Da, majke, u zanci. Doći, evo mama. Evo zanci. Ajde, ne mislim. Ajde, Ajde, tati torta, lele. Ani! Avaj mi čaj. I tako mi Nešto mati. Aha, dymnju sedleni. Bešate mamrdi. Podu rostimi. Ajde, dosta Kako, bolje? Alaja, met papelja. Ajde, da. Da se davi vojska pravi, ne me interesuje. Na promo imamo atrás. Sorovanka takela. Hajde, ali počne. Dobro, ajde, ne mađale.
Ама avente han torta cara. Ja, da tu papaya. Aki mi çekiyor? Ta çorabı kendine çok Veli tu će koji? Bana si ti smeni nosim na roklje. Bakar, mektar. Aki bombon. Haydi ben haydi dela sokče dela de čorapke. Lede će nešto katar somange, hajde. Aki katar slatke, katango červi uši. A pomponina li ci? Uma pogare se oi na chimi skirolga. Mera magia ko provai. Yereli molto yeter. Não é problema. Quando triscar cortei, ela tá mais sardeca que não colhe lá.